И здравейте хора, аз съм Дивака 1-2-3-1 и днес продължаваме с Stardew Valley. И не съм играл и защо не знам какво става. Дайте да видим репортерите. Утре ще е слънчево. Така. И днеска ще ме е хубав деня. И така, нека... вау, играта леко залагва. Тук имаме картофи в кола, тук имаме някакви неща. Не знам кой епизод сме, обаче не сме се развели много. Най-хубавото. Бута ми си да не чета. Нещо днеска много лаги, не знам защо. Просто така се е решило. А, пепиротки литнах. Ще трябва да съберем много пари за раничка. Добре, 30 FPS, обаче играта умирка. Нека да идем да счупим този джиот. Окей, не знам, просто FPS-а на играта умира. Какво стана играта днес? Ехо, гейм. На клипа мой да ни спича, обаче тук ви казвам направо отвратително спича. Тъпа игра. Ще съсипа органите. Много лагва. И... А, чо? И днес отиваме в мината и тази игра... Няма да игра много дълго. Просто ви казвам, защото... А, към мете.
И не ми се дъхай. И днес... Момчето е самотно, няма с кой да играе на топка. Нямам никаква идея къде... А! Кво шар, бац? Оле, целия настръхнах. А, не ми трябва. Чао. Нямам място. Фъгава. Къде ли водата сега си? Освободен е, бе.
тук, къде е вратата, къде е вратата, къде е вратата. О, фак! Арио е? Така... О, Ще кое е та музичка, бе? Глища ще ми трябват. Energy power. Няма енергия. Само не дей заспиве, само не дей заспиве, печага. Оле, то вече, оле. Оле, прибирането, какво ще бъде? О, на майка. Натиснал съм шифта, но не помага. Погледнете, какво бавно и мазно са. Ходи. Аде. Печага, айди бе. Оле, то печага е много... Много бавен. Вижте какъв е флегматичен. Обаче не си бърза пича за никъде. Айди, дай малко спринт, бе. Опа, звънат ми. Печагата не си бърза за никъде. Кръв му остана 40 от 100. Оле, боже. Давай, печага. Вярвам в тебе. Айде, почти сме тук, бе, печага. Оле. Тия дървета. Оле, 12 часа те. Ето, пред къщи сме. Айде да си легнеш. Моля ти са. Ох, майко, прибрахме се. Йес! Спечелихме нещо, което даже не знам какво е. 139 пари спечелихме. Йес! И петела кукурига. Имам
вземем 26 такива. Да излезем да полеем рекордата. Имах малък разговор. Така, до къде сме стигнали? О, ние сме големи рибари. Хваща ми се. Разбрах, че като си продавам и храната. Нека да идем да щупим тези джиоди, защото намерихме два в мината, както видяхме. Видяхте. И забравяй да кажа, извинявайте, че не съм снимал, но просто знаете как е. Ще гледам колкото мога повече да снимам, да може да гледате, но за сега е това. Лятото ще се снима повече. Не бе. Дахаш ли ми се? Разбрах от брат ми, че той играе играта и е много по-напред. Може да бъркаме по кофите, като клошари. Ето, уния рядките от съществата ни, да. С нещо... аз съм до нея това, бе. Бате, виж какъв съм добър с тебе. Какво ще ми дадеш? Пени. Добре, чао. Малко момченце, ела така. Не ме интересува. И днес отиваме да ловим риба на плажа. Мидички събира. Я да видим какво да хваним. Абе, печага, обърни се към морето. Много е трудно това с рибата, още не съм го разбрал. Как се лови? Вау, това не го знаех. Еми хора, ще хваним това, ще идем да купим семена и това ще е за епизода. Да видим какво нещо да хваним.
Бъх ми са толкова за една риба. Не, не, не. Давай се махми. Давай, че защото получих сърдечни болести. Дедим до магазина. Нищо не права. Е, на то малки рождения ден днеска. Дай ти да видя нещо. Пенисинга. Това обича да я подарим на нея. Аз научих някаква рецепта. Пръстен. Фунгнес. Песело, така. Той... А, ние фунгнес май нямаме. Да, доколкото... Помням, май така беше, май фърнес нямаме. Не знам. А, имаме фърнес. Така. Затвори не и утре ще отвори. Си на дума. Да разчистим. Трябва да направим място. Аз съм гледал много геймъри как играят Stardew Valley, обаче те играят някъде по час и нещо. Ще изкарам с този асфасон. Забивам се и на песен в главата и сега само тънникам на тази мелодия.
Пак ли е? Ех, тая бое. Няма място, бате. Изчакай. И да отивам и да лягам и... Дървото... Вау, едно дърво колко ли ще дава? Значи камъка дава по две. Така, файбър дава по едно... Дървото ще ме е интересно колко ще дава. 60... Явно и то по две, да. И като събирам на... Ами то ще е яко в мината да събирам. А това... И... 19 по 2, 38. Добре, събрах много пари. И... това беше... Искам... Така, благодаря, че гледахте. Може да се абонирате и да харесате клипа. И до следващия път. Бай-бай. I tried.